Здравейте, приятели! Аз съм LionBG и днес правя този клип, защото искам да ми помогнете да събера малко стотинки, пари или точки там, както се води, от сайта getprice.org. След като влезете в него, долу в описанието ще има линк за където да гласувате за мен. След като влезете в сайта, тук пише: за да гласувате за LionBG, моля натиснете гласувай за мен. Като натиснете за гласувай за мен, гласувате. Но сега на мен пише: вие вече сте гласували за LionBG, може да гласувате отново след 24 часа. Значи, след като гласувате за мен, след 24 часа, моля гласувайте пак, за да събера така още пари. Също така, ако искате да се регистрирате, натискате, чакайте сега начало, да изляза от моя профил, изход. След като искате да се регистрирате, натискате регистрация и от тук започвате да си пишете потребителското име, паролата, имейла, скайпа и тук отдолу пише код за достъп. След това прочетох правилата на сайта, натискате тикчето и регистрация. И ако сте се регистрирали, оставяйте отдолу коментарче за линк към вашия вод, за да се вотвам за вас, ако искате така да е. И да, казах ви всичко. Надявам се да ви е харесал клипа и до скоро!